Здравейте, фенове на League of Legends. А, сега ще ви покажем. Ами, да, ще игра с Ари на топ. Ще бъде интересно. Това не се маха. Окей. Кажи. Да или не? Ето аз вече го сложих и без това. Окей. Придърпвам ги и по... Еми, окей. Значи сега отбора ни се състои, както вие виждате в левия ъгъл. Кои герои? О, и виждаме Рамос, който явно се опитал нещо да прави. Като типа на... Абе, как това ми харесва да ласт хитвам. Успях. След дългите опити. Опа, нещо папне. Yes, бе. Окей. Втора магия W. Ясно. Ето това бе. Това искам да се питам. Аз това да го ползвам доста сериозно. What the fuck? Please no flame. Не, че не го пиша. О, what the fuck? Защото знам, че ще почна цяла се флеймват и затова и го пиша. Ето. You are support. Еми, support човек какво да прави? Не е мид. Оу! Класно, то скоро ще го убия, аз ти казвам. И както виждате, направих първи кил за нашия отбор. Окей, така. Кал, какво и се купува на първи айтем? Ти какво и купи? И аз така ще правя, да, сетих се. Сетих се какъв бил ти правеше. И сега да погледнем и моя приятел за секунда. Кал, ако издържиш, ще ти ганкне след малко, може би. И аз да проверим фармовете. 10, той има, окей, 14. Maybe той фарми малко повече от мен, но нищо. Защото ще се оправя. Абе, обаче якото на Ахри, че има много голям рейндж. Това ми харесва. Така, сега пускаме. Опа, нещо тук не успях. Окей, какво успешно кил? Видя ли ме? Видя ли го колко яко изглеждаше? Не да, сега така си само ще го чакам и влезе в рейнджа. И ще умре. Значи аз кал Ахрито си я мейнвам вече.
Аз мисля, че аз ще игра срещу Дариус. Това ме успокоява малко или много. Qcast. Ще просто да играем на Qcast. И аз така си мисля. Но сега ще разберем. Малко ми е трудно да свикна с това. Кал, дразни ме това малко с лардовете на Qcast. Лигата почва да цепи нещо. Normal cast. Виждам. Но това не ме спира. Да. Защото и да ганкваш ако и да не ганква, този пак почти умря. Така, отказах се от килкаста. Това не е за мен. Чакам го само сега да влезе, както вероятно виждате. Ей, не успях да го притърпа. Ей, браво бе. Измъкнем се. Да, на мен ми е по-лесно да си измъквам, като си ми е нормалното. Ей, какъв е то демидж, бе? Не, за то ми стои на един игнайт само. Чакай, сега ще го убия, то много зле. Фък. Пукти. Не! Ужас. Как можах, бе? Това беше много тъпо, да сега го направих. Окей. Ти не знаеш, аз такъв тъп начин умрях, просто още съжалявам. Но тъп. Да, аз тя ги наблюдавам в момента. Така, наблюдате. О, какъв ганг. Или Дариус ще умре? Не! След всичките смайтове и проче, пак на той не умира. Добре, сега аз наблюдавам Као. Добре. Но изведнъж Рамос стана силен, Као то лейт гейм май ще ги кери. То стана силен. Гледай сега. Сега той се опитва по всевъзможни начини да мине. Но, какво правя аз? Почти нищо. Защото не успявам. Така. Не знам, и изведнъж той извади доста голям демидж. Као, сега разбрах ти как фармеше много в миналата игра. То това кю много демидж би. И казвам веднага SS. СС. Ей! Ето много мощен, бе! То тръгва ми влиза с онова бързо, де се сбързо. Почва ме дразни той. Но сега какво ще стане, ми е доста интересно. Но да, аз нямам мана и неговото е на привършване, аз нямам мана пошънка. Но Као това нещо лигата почва да цепи, в смисъл лигата ми цепи много. И аз пускам мана. Това е много казано нещо, така ми цепи, бе. И сега той вероятно ще ми влиза. Аз минавам между миньоните, но той ме стъмва. И нямам какво да направя, освен и аз да му влизам. Да, ще умра. Аз ли? Нямах мана. Cool. Бата, аз съм 8 ниво вече, почти. Фиора е 5-то.
няма да гакне, защото аз съм искала, защото в момента тя го вижда, че е на малко кръв. Сега за това ще гакне. Това всички го знаем Фиора. Ето. И сега сигурно няма и да го убие. Гледай сега как Фиора... Као, гледай! Та сме ги гледали, аз ги тук съм го пуснал. И в момента наблюдавате какво е да си нуб. What the fuck, Фиора, what the fuck. Да нуб. И сега какво? Тя му даде Буто, да. Точно това му трябваше сега, Буто. Као... Ама... То... Идвам Као да ти гакна. И може и да закъсня, за което наистина ще съжалявам. О, браво, Као. Браво. За сега аз и Као имаме еднакъв фарм. Случва се. Тя да си лорна. Да не дойде това дупа и към мене. Добре. Така сега наблюдаваме Рамос, който е решил да се прави танкито. И това доста му помага лейт гейма. Као, ако лейт геймата нямат смисъл, ако само Рамоса има танк, знаеш колко ще ни е гадно. В смисъл и той е танк и... Сигурно още някой ще се бил на танк. Дайрос и Анивия са добри танкове също. What the fuck, виждам. Или ще направя нещо? Тук напълно импровизирани неща и пишем... Of what the Фиора. Чакай, please gank top man. Нищо не пишем, тя не ганкваш, ако вече почва да бейбиситва. Веднъж. Сега ганква, в смисъл той вече, не той само почва да стои около топа. А Фиората дори не е ганквала още. Това е тъпо. Аз съм 1-3, а Рамоса им е 4-2. Като веднъж уби Фиора. И да им сега какъв проблем ще направи Фиора. Да, там влиза и си няма утре. Пасива. Много гадно. Браво, Као. Така... what the fuck? Не. Yes, спасих си Лейна. В смисъл, въпреки че флашвам си спасих турета. И вече ще играем по дефенс, защото това стана силен. Нещо фармам ли. И то много. Но и неговия не е първа хубост. What the fuck? Стига, бе. Сега знам какво ще направи, сега тук ще ми влезе това да се забързва, ето как си знаех просто. Възможно и да го убия аз? Не. Аз Као ще репорт на Фиора, защото и казах да ми ганкне и тя още не ми е ганквала. И пак ме убиха заради нея. Това ще почна малко да ганквам по лейновете, защото трябва ясно някъде да започна. Так, не съм нуп. Опа. Няма репорти. Искам да взема някакво блубе, бате. Нашето кога ще си дойде? And say wow. И сега по-вероятно няма и да ми даде и буто си взема. Благодаря. Да, what the fuck? Това е да си, но аз искам да си взема буто, тя път сега тръгва на топ, когато не ми трябва. Нищо.
Сега той ще ми бутне турета и ще избяга. Гледай сега как. Виж какво правим, Кало. Ей, купона значи викаше е пълен. Ей. Я, Кало, малко така. Идвам. Кало, той е финът. Може ли аз да го взема? Благодаря ти, Кало. Ето това е да си пич. Окей, може ли аз да взема буто? Ела само помогнеш за малко. Кало, help me! Как ме остави на произвола на съдбата, мазно? Не бе, не си регенвай кръвта, бе, задник. Ето тук вече се оправя. Мри, бе! Благодаря ти. Ай, това е да си добър. Да оставаш. Ето на твоите съотборници. И аз реколвам. Калаш почна вече да правя нещо, защото на топ пък се ще загуба от тия къде. Recommended items. Okay, Fiora, please stay top. Овса ще убият. Да, one shot. What the fuck? Фиората фидна още повече, ама нищо. Поне аз ще видя аз да се фидна. Кало, значи сега ще гантна. Така, чакай се, Кало. А той няма турет. Профлаш. Абе, бати нобовете! Това не трябва да ми го правя втори път. Че е отвратително. Ало! Аз пък го придърпах към мен още повече. Ей, опитах се да флашна, ама нищо. Ще убие. Фиората е колко? 1-4, what the fuck? Да, тя бати джунгъла, про джунгъл, Фиора. И какво искаме и да победим после? Аз отивам да фарма, защото много изоставам вече. Хей, шако го саднахме. Коф. Окей, аз съм 2-5, което изобщо не е добър скор. Но така е, като игра срещу с нубове срещу някакви деца добри. Кало, можеш ли да кампваш? Сега ще помогна. Идвам да ти помогна и после ти трябва да ми върнеш услугата. Ще го кажа така. Лъкър. Имаш нещо против всяко аз си взимам. Съжалявам, Кало, че аз си взеха, ама... Мисля, да, то по-добре с колкото Фиора. Защото Фиора е 1-4. А, не, тя се фидаме 3-5. Стоп, про. What? Стигаме, то Warmog вече има и Торнмел, то вече никой не може да го убие. То добре, че Magic Resist не си купува. Знаеш, ние много лесно ще го убиваме вече това. Рамуса. Защото той какво бързо си купи армори и сега като няма Magic Resist, като се напомпаме и...
Ще го сцепим просто. Да. Аз сам не знам, ама. Good job. В те бот най-много фидват, честно ти кажа всички. Смисъл. Да. Абе, то всички сме по 3-5, само да ти си 4-5. И всички други са 3-5 и 3-4. О, съжалявам. Сега идвам. О, то ще го срещна по пътя. О, идвам в чуш, че е Tower Diamond. По-добре бягай, да. Какво? Сори. Определено да. Мога да си беше грешката, да. Ще ганкна на бот, че там положението е ужасно просто. Опа, така. Тък му казах, сесионния задник се появи. О, сега ще помогна да убия Вейн. Кой е номер първи? Така ще бъде много неприятно. Няма за какво да им помага. Да, това вероятно не е истинския. Да, what? Видя ли Кетлин какво направи? Кетлин наутна на клонинга, тя знаеш, че троват ли вече се чуда. Озадачих се. Ние почти го убихме, бе. Аз знам сега как да го убия. Тя че сега имам работа. Да. Тази се измъкнах. Не, като да нямам демидж. Пак. Кало, help me! Хайде, заминах си. Просто бях поредния. О, ес! Харфиора оправи се, ти си виновна. Чакай. Това дали малко не я и прецакала, ама не. О, аз съм имал 2К. Рекол. Така. Сега аз ще си купа зонята. Почти имам парите за нея, още много малко стана. Не, просто ганкова, аз на топ още повече ще го видна. Ако игра на топ, ти не знаеш още, тук вече тежа 10-2. Кетлин, какво правиш? What the fuck? Шако, аз съм сляп и не я виждам, нали? Дали така я убих? Не. Там машинка, може... то не взима бутове! Път аз чак аз стих. О, боже! Нещо ми излаги клавиатурата. Или аз без искам натиснал тъто, не знам. Но видях един профлаш. Случва се. Као това видео ще го качаме ли? И така, сега ще се изправя срещу техния шако на доста малко кръвсъм, но надявам се това да не повлияе на дали ще го убия или не.
Малко фарма, както виждате, не ми е най-добрите, защото поради много причини. Као, не мисля, че сега е най-добро да взимаме точно заради това. А, ти може да убиеш. Аре, вземи и буто. И после ми го дай на мен. Браво, Као. Само умри и ми дай буто на мен. И после аз трябва да го убия. Така, виж каква логика. Идвам да ви помогна. И така, ето го Рамс. Сега вече ще гледам, ако казва SS. Ако да казвам SS, повече. Fucking... Но, да, Ката ли е нуб чемпа? Maybe. Окей, тя снайпа ли? Преди играеше, преди. Защото искам да се победи, бе. Не, че другите не може да си изкарват. Не, две бяха победи, защото направих две квадри. Супра. Не, едната, в която направих квадра, беше загуба. Това беше много гадно. Целуни това, Шако! Къде отиде истинския афък? Часа ще го убия. Браво, бе! И сега гледате... Дариус. Go away. Anivia, you can suck, baby. Какви сте вие, бе? Да, аз нямам и по принцип да го бия, да не съм от... Плаващ, Као! Дори зонята не можах. То изведнъж ме биха и дори зонята не можах да си пусна. Това беше тъпо отсека, бе. Вече ще вземе пента. О, Као, с това клип ще няма да го качвам, чули? Не, аз много губим тук, много мазно губим. Ако го спечелим, ще го кача, ще видим. Няма как да го спечелим, в смисъл имаме някакъв малък шанс. Аз съм 5-6 взел. Аз от тях мога да убия единствено Шако и Анивия. Аз ще идвам на нещо топ-пакет към чаната. Да, дали мога да го убия, Као? Какво? Ола, аз дори не видях Шако. Що? Као, не те съветвам. Nice ward. Сега ми да пише пълен. Я да видим сега дали Кейтлин... Абе, Кейтлин! Виж! What? Идвам да ви помогна. И това ще ни спре ли? И аз така. Чао. Тук някакви неща правя само да не умра. О! Yes, бе! Аре, дабъл кил, бе, чува? Аз съм 776. Yes. Имам 101 фармче, 101. Сол право. Е второто ми.
Кал, представи си да ги победим. И аз. Ако се фидне ланшот. Дед ланшот. Е. Гледам игрите на PewDiePie и някой друг, който играят Лига. 30-та минута вече са 18-то ниво. Да, те като играят от първия сезон, какво искаш? О, аре влез ни бе, аре късмет. Да, фокус ми. Нека, всеки сам за себе си. Аре та първо да го бие. Не, ето не трябва да го фокусираме. То не го гледайте дори. Не си заслужава. В смисъл, защото той, който докачи, ще умира. Ека ти. Факил. Няма да му биеш! Не. Какъв си ти, бе? Просто така. Чакай, сега ще призърпаме Дариус. Сега ако си пусне ето тук много ще си скефа. Я вижте, аз ще убия тая. Това може би е единствено човек. Бием си зонята, бе. Какво? Натискам на зонята и нищо не става. Това вече някой да го обясни. Наблюдаваме Фиора. Уоу, Фиора извади nice damage. Но сега какво ли ще стане? Кое? Найс. Защото не ми ганкваше. Както виждате, сега ще сел на бутушките, за да мога по-бързо да си купа един айтем. Окей. Кълти скоро? Съм 7-8. Вече има 3 чисти айтем. Трябва да си купа 2 дора с ринга сега. За манари. Аз още 16-то не съм станал. Ти кав ти е фарма? Не помня колко. Кав ти къде си? Танивия танк ли е? Ако това е истинския шако, ще е много добре. Да, то стане един истински. Така аз ще бягам, защото нямам нищо. Мога да ти помогна с нещо евентуално, но то няма да е много голямо. Има ли си пасива? Да, много. Това да помогнем тук. Ела смело бе, кало бе, смело бе. Защо? Браво. Ей, но вкусно. Аре, стани го, бе! То... Добре, че си пуснал дабъл. Що малка никой нямаше да се сетя да направи нещо. Много татно на първо ниво, като си включи пасива. На първо... Много не би. Не. Не. Има си лошо от самото начало. Нещо като той е като пасива на Артрукс. Абсолютно същото е. Само че... Не мога да... Ама за реген имам предвид. На тема реген е... Юни 18-то, what the fuck. Да, то е много гаден. Ето това е рано спри. Тъпото
Каквото е, билда му е. Билда му е някакъв ефтина, е много опи. Айде, Кало. Не, че ще го убием, де. Остави ме ги, Кало. Специално това трябва да ми оставиш. Благодаря ти. Мисля, че не ти беше целта да... Точно. Е, тук си признавам, малко мазно си беше, но... имам предвид. Какъв демидж. Браво! Е, това е. И както забелязвате вече, ние ги обръщаме. Кой е истинския? Да. И къде ли е? Ето, го бе! Да. Фьората е 17, вече 10 минути. И ние се обръщаме в друга посока, ама и той. Ой, тавено, това не бях виждал. Това пък къде дойде, бе? Топа. Вие так спида, бе! Че нещо... Или на... На Фиора много так спит има, бе. Да. Абе, ние тия ще ги бием. Това, да, и на мен ми се е случило. И на Иво днеска така му се случи. И сега, интересно ми е кой ще си пред... Айде! Това път ще го убиеме. Как не взех асист? Аз тук всички магии си използвах. Само дето се чува, що много... Това е много гадно. Не бе това. Че много ме страх от тях. Мамка му, Као, прецаках ли се, кажи? Ей! Къде флашнах, бе? Къде, бе? Значи никога не флашвайте където аз флашнах. Да, ще се бори за трипъл гола. То стане да си го подпуска. Нямам търпение да ни направя канала. Ще ми е много интересно. Бутнете два турета. Така, Кейтлин, бутай моето момиче. Бутай! Айде бутай, бе. Така. Идеално! Точно това ми трябваше. Един турет трябваше, Кейтлин, само да бутне. Браво на Кейтлин. Моля? Кейтлин? Обърках съм се нещо. На мен и фарма ми най-зле. Да, съпорта има повече фарма от мен. Той не е, че е съпорт е. Му е 111. На всички ни е малък за тази минута обаче. Това си го признавам. Као трябва ми буто на мен. Няма. Вземи го! Не! Yes, бе! Fuck you. Чао, Као.
Да, петима, елате. Ако си имахме флаша и двамата, много яко щяхме. По-яко щяхме да го направим, ако и двамата си имахме флаша. И ако те нямаха лартове. Тоест... А, да, разбрах. Значи на ранкет, като играят с Ахри, ме ланшотват. Аз като игра с нея, никой не ланшотвам. Защо? Само шакото ланшотвам. Но той е 4,9. Той баба го ланшотва него. Да. Ама разбира се, нищо. Шорта, опи. Клана малко кръв. Има ли такива? И сега наблюдаваме. Как прибирам? Каква Моргана, бе? Не, казах наблюдаваме. Уоу! Е, това не знам дали го видя, ама... Dead one shot. Какво, бе? Каква си ти, бе? Защото ми се върна кюто. Имам чувство, че ще ни вземат барона, затова иди да ларнеш. Ще избегаш, бе. Рамос, то... да, и 200... То, бати, то не гледайте да го фокусирате изобщо. То това е много гаден. Рамос. Рамос, знаеш колко е кало? Рамос е 21,7. Бата, Христос, скин тичо. Зоря! Да, той гледа, ще се спаси него, но той е танка, в смисъл, надали много. Аре, лате, айде, браво, това е, бе, това е. Дайте нахри киловете, бе. На нея трябва да се дават. Да. О! Идвам тук. За шакото. Не. Този път няма да се изложа. Не. Yes, бе. И на мен не ми работи. В смисъл. Знам какво ти е. Това ли е истинския? Какво? Ужас. Браво! Взех ли асист? Yes, бе. 60 ability power. Кал? 693. Си търса нещо, си купил, дето има смисъл в него. Вече имам 750. What the fuck, Fiora, please no flame! И сега, what is YouTube? Представяш ли си? Абе, кой ще го спре, Рамос? Малка има АП, бе. И Кейтлин ще го вземе. Да, бе, Кейтлин и така, много яко. Верно. Вижда ли е там първо?
Изпарил се. Абе, какво ли прави Ники? От кога не сме го чували? Еми, колко Ники познаваш? Ами, не той. Ники бе, де играхме само по с него. Но беше пич. И двата пъти. Нали? Еми... аз си бях. Ти като не си, аз пък съм. Еми, чакам Фиора, тя е човека с демидж. Абе, дали ще успеем да го вземем? 100%. Само да не дойдат. Ще правя пентакил. Ще успеем, наше. Само ти се махни, Кало. Махи се, бе. И тя ще го смайтне. What? Я? Да. Това е по-удобно. Я искам само да видя как ще избяга Нивия. Мисля как ще я пресреш. Браво. Аз го направих да се измъкна тук, затова се отнах. То, че няма да взема килове скоро, то това е ясно. Знаеш, че нашия малка убива едно в едно техния Рамос. Направо ваншотва го. Я искам да видя Еркола колко е. Еркола не обързва. Така по-ми харесва. Ей, бил те по апен, най-сетне. И по кръв те бил. И така, за сега почти сме ги обърнали, смисъл, тимфайтовете вече са наши. Имаме барон. И сега с Кало отиваме да ги пъшваме на мид. Вече ще бъде едно доста успешно пъшване. Както вероятно забелязвате вече, защото Кало ваншотва и аз помагам, взимам миньоните, така Кало машина си бе, машина. Браво. Аре, инхибитор. Кало цепи инхибитор. Имаме доста миньони. Верно. Могли ли къв демичи? Нивия бе, че ще ланшотна, че си ми смешна вече. Да, точно, защото това ще ме спре мен. Зонята натискам отново и нищо пак не става. Вярно. Пука ти той на малко кръв. Нашия малка ще го убие едно в едно. В смисъл той... ще го убива. Добре ще направиш. И така си имам 799 АП. И това е добре. Ама имаш барона, нали? Аз без барон имам толкова. Каза Тенки, че ме подсети какво си купа за последен айтем. И точно и аз това си вземам. Не, ще ги гледам. И наблюдавам Као в момента какво прави. И Као дали ще влезе в тимфайта. Браво, Кетли, бе! Това беше наистина мазен контър на ултата на Кейтлин. И аз ще се спамва и да ви помагам. И да ви кажа, Као, ти имаш ли бутушки? Аз нямам. Идвам да ти помогна. Айде. Браво, Као, нищо спокойно. Останахме аз и Фиора. Фиора ще успее сама. Не като да нямам демидж обаче. Е много демидж. Аз фул бюти си мечтал още. Така забелязвате, както от лош тръгване, в момента те ни водят по килове, но ние ги обръщаме, защото сме опитал.
Фьора, ела го цепим това, бе. Дариус, аре влезме, секси. Yes, бе. Као, ахрито го я мейнвам. Као, глед къв демиш на инхибитор. А брата си цепи инхибитор, на глед какво прави. Браво, бе. Айде, и това наистина, както видяхте, браво, бе! Браво, Кало. Добра игра.